Мислите си, че лоялността към банката е плюс. Грешка. Точно тя понякога ви струва пари. Аз също бях лоялна към една банка години наред. Плащах си всички такси, не проверявах конкуренцията и си мислех, че ще бъда ценен клиент. Истината е, че повечето банки дават по-добри условия на новите клиенти. По-ниски такси, по-ниски лихви, бонуси, промоции. Просто защото са нови. А ние, които сме верни години наред, плащаме си всички такси, по-високите лихви и пропускаме промоции, които идват с новите клиенти. Лоялността звучи добре, но често може да струва скъпо. Аз вече проверявам всяка оферта и сменям, когато е по-изгодно. А вие били ли сте лоялни към дадена банка и после да съжалявате? Напишете в коментарите и нека видим колко от нас си плащат за лоялността.